Здравейте, варненци и най-вече жители на район Младост в нашия град. Днес с Илия Коев, кандидат за кмет на вашия район, се намираме в този прословут парцел, за който се борихме в продължение на доста време, за да оцелеят едни 9 декара залесено пространство на кръстовищата на булевард Сливница и булевард Република. Варна има огромен проблем със своята зелена система. Ние сме свикнали да говорим основно за морската градина, но истината е, че всички градинки и паркове на града постепенно биват унищожени. В програмата на господин Коцев, в частност на господин Коев, е заложено развитие на тези пространства. И аз ще помоля в момента той да ни разкаже своята идея за развитието на тези пространства и конкретно да обясни за този парцел какво мисли, че е най-добре да се направи. Здравейте от мене. Основният ни приоритет от развитие на район Младост, първият от който те са три, първият е развитие и запазване на зелените площи. Съответно, разширяване на съществуващите паркове и запазване на такива, които като този. В смисъл такъв, ние ще се постараем, доколкото е възможно, да запазим тази площ. Тая красота, която е сътворена не случайно. Тя е озеленена. Това е действие на хора, които някога назад във времето са ги посадили тези дървета. Ние трябва да запазим тая зеленина. Да не позволим да се превърне в едно бетонно гето, което Варна е на път да стане. Затова, за да стане тази промяна, трябва да има промяна в избори. Изборите доказват това, което трябва да се случи. А правилният избор е да сменим кмета на град Варна, който допусна това чудо, и да сложим нов кмет. Новият кмет се казва Благомир Коцев. Съответно, трябва да сменим общинския съвет, доколкото можем. Възможността ни зависи от вас, граждани. Затова гласувайте, за да може да променим всичко това, което се случва. Нека зелените площи да бъдат повече и да има повече чист въздух за нашите деца и за нашите възрастни родители. За да се промени нашия град, ние трябва да променим неговото управление. Това включва два много важни фактора. Един е да променим кмета. Господин Благомир Коцев да бъде новия кмет на Варна, който е млад, интелигентен, заинтересован. Той е човек от ново поколение в политиката. Вторият фактор, който е много важен. Мнозинството на портник в Общински съвет Варна до сега методично продаваше стотици декари всяка година. Хиляди декари за последните 12 години, когато управляват Варна. Това нещо трябва да се промени. Така че моля всички вие да участвате активно и да изберете нови хора, които да поведат нашия град в една нова посока. Специално за Младост, Илко, нашия бъдещ кмет на Младост, обещава да се грижи за зелените пространства и да ги развива. Аз съм сигурен, че той може да направи много за нашия град. Аз мога да кажа едно. Никой няма да бъде подведен от нашите избиратели. Това, което говорим, това ще бъде изпълнено, ще бъде запазено. Но много е важно. Гласувайте с номер 66 в бюлетината за кмет на град Варна. Гласувайте също и за общинските съветници, защото без тях ние нямаме много лостове. Затова гласувайте и за тях. Гласувайте за Николай Капитанов с преференция 122 за промяна. Благодаря. Благодаря.